Здрасти, банда! Искам да поговорим на тема работа и за това как всеки казва, че няма работа, как всеки мрънка, че няма пари, как всеки мрънка, че трябва да се бяга от държавата и че тук не ставало за нищо. Това са пълни глупости. Глупости са, защото никой не иска да бъде шофьор, никой не иска да бъде барман, сервитьор, общ работник. Никой не иска да изкарва пари, защото всеки гледа Инстаграм и ТикТок и си мечтае да безделства. А така не може да стане никакъв човек от него. Аз лично работя от 14 годишен и нямам нито един почивен ден. Бил съм шофьор, сервитьор, барман, масажист. Бил съм в циганска бригада, слагал съм външна изолация. След това съм слагал алуминиева дограма. Бил съм пиколо на хотел. Бил съм хост на ресторант. Бил съм общ работник. Бил съм пощальон. Работил съм като офис асистент. По цял ден носих кафета и пишех имейли. Работа има винаги. И човек се става, когато ти можеш да разгърнеш потенциала си на много фронтове. Ти знаеш как се прави мукачино, ако искаш. Ти знаеш основите на това, как се слага изолация. Ти знаеш да караш правилно и да возиш някой без той да усеща, че има неравности или че ще бъде застрашен живота му. Приятели, ние сме държава на услуги. България е пълна с заведения и с услуги. Нашата икономика се движи предимно от бизнесът на услугите. Обаче, за съжаление, такива времена станаха, че няма хора, които искат да работят в тези бизнеси. Все по-рядко се намират готвачи, бармани, сервитьори, общи работници, шофьори. Осъзнавате ли, че социалните медии убиха абсолютно цялото желание на хората да се развиват? Не дейте да си мислите, че ако сте сервитьор е срамна работа, защото сервитьорите правят по 500 лева на ден, ако са добри. 500 лева на ден по 20 дни можете сами да сметнете. И ако не можете, това са 10 000 лева. Може да прекалявам, но може да не прекалявам. Международните шофьори, шофьорите в България взимат по надници 100, 150, 200 лева. Зависи колко опитен си и какво можеш да дадеш на шефа. Бармани, общаци, дограма, изолация, мивкаджии. Това са хора, които изкарват изключително много пари. Вие искате да изкарвате пари, да изхранвате семейството си и да може да се глезите, или искате да имате някакъв социален статут, който другите да признават? Този сервитьор значи не е добър човек. Глупости, сервитьорите са много по-добри хора, отколкото повечето офис мишки, с извинения. Смятам, че всички сме тук, за да помагаме, да се развиваме и да изкарваме пари, като сме добри хора. Защото, поправете ме ако греша, парите са средството и инструмента, който ни дава някакъв начин на живот. Можем да ходим на море, можем да си купуваме дрехи, можем да правим подаръци на близките си, можем да инвестираме пари в други бизнеси или какво ли не още. Моля ви, не дейте да казвате, че няма работа, защото работа има за целия китайски народ. Просто преглътнете егото си, не очаквайте да бъдете най-авторитетната личност около вас, докато сте на 15, 18 или 25, защото това е невъзможно. Първо трябва да минеш през абсолютно всичките стъпала на иерархията, трябва да работиш много неща, докато учиш. И чак тогава, когато откриеш себе си и разбереш с какво толкова искаш да се занимаваш и си събрал пари, може да теглиш кредит, може да не теглиш кредит, но моля ви, работете. Не дейте да мразилувате, не дейте да гледате по цял ден ТикТок, защото няма кой да работи и в близките години положението ще става много зле. Повярвайте ми, ако в тези всички бизнеси, които изборих, няма кой да работи, положението ще стане трудно за всички.